Здравейте хора, аз съм Станимира Станчева. В колаборация работим с Петров и днес ще направим едно видео заедно и ще ви покажа една класика в жанра. Чували ли сте за Супер Марио? Може би танкчетата? Моите набори знаят това от телевизионни игри, но аз разполагам с тези игри на диск и се играят на DVD отново с джойстик. Останете до края на това видео и се абонирайте за канала. Пръснете един лайк. И с камбанката задължително. Да действаме! Здравейте на всички хора! Ето имаме тук и такова тамагочи. И сега идва голямото забавление. Децата на 90-те бихме оценили такъв тип игри, защото ние не израснахме с компютъра и колкото е странно да ви изглежда на всичките деца сега, ние израснахме навънка, имахме телевизионна игра и въпросната игра, която ще ви покажа днес, как сме играли с джойстици, се играеше на телевизор, т.е. не беше преносимо, макар че сега в момента има DVD-та, и те са напълно преносими, може да си играете дори в колата. Но тогава нямаше такова нещо. И това, което ви показа моят син, е тамагочи. Всичките деца на 90-те знаем колко искахме тамагочета. Но за нас нямаше, бяха много трудни за намиране. След това вече излезнаха за продажба, но представете си, но само щастливците имаха тамагочета. Може да пишете в коментарите колко от вас, които гледат, знаят за тези игри и колко ви беше интересно това видео. Сега обаче ще ви покажа на DVD-то какви бяха класическите игри по нашето време. Ето какво представлява DVD-то. Това е специално за кола, защото се върти дисплейчето. Ето така. И става с плосък екран. В колата може да си гледате филми и да играете игри. Но не правим реклама в момента на DVD-тата. Това видео не е платено. Сега, тук ще вкараме диска. Извинявайте за нашето кученце. И пускаме DVD-то. Вадим си джойстикът. Имаме и антена за интернет. Сега ще си включим и джойстика. Така, ето това тук са ни игрите. Тук сменяме и си. Тук са над 300 игри в този диск. Както виждате, те са различни. Но сега търсим Супер Марио все пак. Да видим къде е Марио.
Много се извиняваме, но забравихме, че трябва да снимаме по този начин в момента. Така че част от видеото ще ви бъде на малък екран, част когато играя на голям екран, но това е за децата на 90-те и те биха оценили всичко това, което в момента ви показваме, а вие, сегашното поколение, спокойно може да видите ние как сме играли, макар че не беше на DVD, а беше на телевизор. И да, Пепи няма врата. И ето това е юнака. Сега ще закрием това видео за всеки, който му е харесал да хареса видеото. Абонирайте се за YouTube канала. Искам банката. Искам банката. И може да оставите в коментари харесват ли ви този тип игри от нашето време. Играли ли сте? Пробвали изобщо някога? Виждали ли сте такъв тип игра? Ще се радваме да видим вашите коментари и ще се постараем да отговорим на всички вас. Чао и до нови срещи!